живеят задружно. Нека да имат каквото е нужно. Нека да имат бащи работливи. Нека да имат майки грижливи. Весело слънце над тях да изгрява. Вред да се радват на детския смях. Нека играят на воля в полята. Нека за тях да е мир на земята. Добър ден, скъпи ученици! Добър ден и добре дошли! Днес знаете какво е, нали? Днес е нашия голям празник. Празника на район Възраждане. И днес сме се събрали, за да отпразнуваме този празник с какво? С вашите изпълнения. Добър ден, скъпи гости! Добър ден, скъпи учители! Днес ще се насладите на това, което сте правили през учебната година с вашите възпитаници. Но преди това, позволете ми да дам думата на кмета на район Възраждане, госпожа Савина Савова. Скъпи ученици, уважаеми преподаватели, колеги и гости! В навечерието на един от най-вълнуващите и светли български празници, 24 май, Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост, позволете ми да поздравя всички вас с добре дошли на традиционния празник на район Възраждане. Този ден е достоен повод за възпоменание на двамата първоучители и техни следовници от Възраждането до наши дни, на личности, чието дела са символ на един народ, на хора, които почитаме като светци и научаваме имената им от най-ранно детство. 24 май – Ден на българската просвета и култура, на славянската писменост. Нека с гордост да си спомним за всичко българско, което носим в себе си, за да остане, за да го има и след нас. Честит празник! Благодаря ви, че сте тук.